Магията да избягаш от реалността се случва с оборудване, което ни изстрелва директно в космоса. При това без да сме мърдали от центъра на София. Един шлем, който ни скрива света и ни вкарва в виртуална реалност, директно в играта. Всичко, което виждаме там, ни се струва изключително истинско. Връщайки се, въртейки се, поглеждайки във всяка посока, ние виждаме това, което бихме видяли в тази реалност, ако бяхме наистина там. И усещането е изключително реалистично. Технологията е на практика компютърна игра, която обаче вместо да гледаме на монитор, виждаме все едно присъстваме вътре и гледаме през очите на персонажа, в който ние в случая сме пренесени. Има датчици, които следят нашите движения през цялото време. Чуваме останалите играчи през слушалките, те ни чуват с нас, виждаме техните персонажи и можем да им махаме, да им помахаме, буквално да можем да ги бутнем в виртуалната реалност. И виждаме ръцете си и боравим с тях, нямаме джойстици или други устройства, контролери, които да държим. Изключително естествено се управлява персонажа вътре. Горе-долу това е. Изживяването в открития космос е изключително вълнуващо. Затова е необходимо предварително да се подготвите за престоя в безтегловност. Както казах, изключително реалистично усещането вътре в играта и в части от играта вие се намирате в безтегловност в космоса. За тези, които им става лошо на лодка, вероятно ще им стане лошо и в играта. За всички останали, които обичат да ходят, например, на увеселителен парк и за тях това не е проблем, ще е невероятно изживяване. Дори емоциите да ви дойдат в повече, винаги може да разчитате на верен пазител, който следи престоя ви в открития космос. Операторът наблюдава всички играчи и ако се наложи, им асистира. Той не е част от отбора, не играе с тях, но е нещо като гласа в слушалките им, който, ако при необходимост, може да им помогне, може да ги насочи, може дори да им подскаже, ако те поискат. И ръководи играта без те да разбират, освен ако не поискат, както казах, помощ от него. Играта е подходяща за отбори от 2 до 4 играчи и продължава около час. Възрастови ограничения няма. Единственото, което ви е нужно, е приключенски дух и жажда за откриване на различни вселени. Готови сме. Сега ще започне играта.